участвам в конкурса Царица на Августяда с призив към всички млади момичета да се обръщат повече към културното наследство на България, както и да се запознаят с винената култура и с традициите на виното. За мен е голямо удоволствие да участвам в конкурса Царица на Августяда. Той не е просто обикновен конкурс за красота, а едно невероятно преживяване, от което добиваме нови знания и полезни умения. За мен тези два дни бяха едно изключително приключение и съм много щастлива, че ще участвам в този конкурс. Като кмет на Млада Загора и лице на младите хора в града ни, искам да ги призова да посетят фестивала на виното и културното наследство и да участват като дадат своят глас за Царица на Августяда. Добре дошли на Августяда! Welcome to Августяда! Добро пожаловать на Августяда! Willkommen zu Августяда! Bienvenue à l'Augustiada, c'est le festival du vin et de la culture. Je vous invite de nous regarder le festival et voter pour une reine de l'Augustiada. Καλώς ορίσατε στην Augustiada!